Греда печели малка кукичка. Ето малка кукичка. Кой печели малка кукичка? Мира. Втори номер това. Тук има нещо нагласено. Ти сега ще го видиш нагласеното. Печели голяма кукичка. Трети номер, има ли трети номер? Ама какво ги напринти на тази маса? Съжалявам обаче, с дълбоко прискърбие си ударила най-голямата града. Най-малката кука. Аз не виждам това. Чакай бе, има 20 двойки бе. Така, четвърти номер има ли? Няма. Продължаваме нататък. Пети номер. Пети номер. Верно ли си пети номер? Листче срещу подаръче. С жена се внимавай. Печелиш клатушка. Добре. Шести номер има ли? Ето 6. И ти ще се клатиш. Седми номер. Опа! Чи ли си бе? И за теб Вече ще има с какво да се обрязваш. Синечия ме е родила мама, синечия ще остана. Охо! Осми номер втори път. Съмни, айде по-бързичко малко. Браво Съмни. Кой печели Сънди? Чекай, чекай. Кой печели сега да видим? Девети номер. Номер 9 втори път. Мандалто лопта. Десети номер. Десети номер. Какъв риболов практикуваш? Сладко. Чаша! Това не знам за какво се ползвам, халал да ти е. Заповядай. Със здраве да го ползваш. 11 номер. Това е такова. 11 номер. Знаех си, че това е най-големия браконьер на масата. Кой той бе? 11 номер. Генерал може на това. Какво е това бе? Аз съм питал какво е това. Я да видим какво е това. 80 сантиметра е обаче. Отвори го де. Аре бе, стисньо. Аз сега да почерпиш най-уиски. 13 номер. Шаранчета в теб проговори. Я да видя. Какво е това? ПВА да се привързва, ако нещо му се наложи, само да не го мокре, като се привързва. Така, 14 номер. Много внимателно. 14 номер. Един кол. Някаква употреба. Ако искаш, както искаш. Дори е с презерватив като за теб. Я мислям с кола напред, не с кола назад. Честито, Вирче! Ама знаеш как свети, а? Благодаря, виж как свети. 15 номер. Номер 15. Ще влизаш всички учреждения. Номер 15 няма. Гори. Оф, чачето си баба. 16 номер. Опа! Чу! Дали това блесна? Не, не, не. Чура, погаши се. Това е блесната на Чу. Заповядай, Чу. За здраве. Ей! 18 номер. Си го туриш на щечето. Това заповядай.
19. Тук. И карал си ги, човек. Те, кой слънча, бе? Стигат ли до моя? Кота? Блесна? 20. Супер. Ето такова си получи. 20 номер, втори път. Така. 21 номер. Кой? Презерватив! И ние не знаем какво е. 22 номер. Параграф 22 номер. Ама който 23 номер. 23 има ли? Аз си знаех да набарам една шепа. 24. 24. Това е едно от най-големите награди за един шаранджия. Бъде шаранджия. Стреляме. 25. дай му нещо. Насето! Ти ли? Марко, Аз съм. Еле, Марка! Кой бе? чакай, 25 бе. Твоето нас Аз съм 20. Твоето няма ти. Това се пропусти късмета! Губиш, бат. Мани се, бе! Марко, я покажи. Аз поне гледам на Марко номера. Абе, ли мога да питам нещо? Супер. Чакай малко. Що се облях ти си А, работа после ще глава? затърсим. Изгубим в Това е документирано. Аз само питам. 26. Не мести малко нещо. Свира Pink Floyd. 27. Най-големият фен на Pink Floyd. Да не го снимаш. Докато Pink Floyd Тук можем да поспориме. Самежливото За феновете на Pink Floyd. доста може да поспориш. Мълчи, не дей да спамиш клипчето. Не дей да спамиш клипчето. Подаряваме те монтаж за Радута. Белки ми той фани риба. Белки ми аз фана ги. 28. Папка, дай му 20-ката, бе. Да, бе, ще дам, бе, чакай да я. Не, парите са от мене. Какво да ми да? 28. 29. 28 тук, бе. 28. Трапър комплекс. Ако замеришиш на лошо на жена ти го топваш. Гарантирам няма измирисване. Добре. Мажат се под мишници. 38. Добре, де. Като стигнеш до шапка... Ай, Нигерия сега. Не бе, дай му още един монтаж. Айде да си имаш и не резервен за Радута. Аз имам още 2 листчета, после ще... Стигнеш до шапка. 30. Кой е 30? Не знам. 30 има ли? Пък че има. Шопа да не. 31. Да те спуснем малко. Айде, бе. Какво бе? Си Снежанка. Къде е 31? Опа, 31. Заповядай, честито, със здраве. А кой е това? Ми фанелка? И Васи готината фанелка. Честито. Широка, не? Абе, Две манисти, не знам. 33 има ли? Айде, ти си с две манисти. Ако искаш жена ти Гердан да ти прави Крисмас Кубари да ловиш. Тук е волна програма. Така, 34. 34. 35. аз! Как гледа? Еле, това си е само за тебе. Това си е само за мен, това си е моето. Имаме скуки. Големи шарани да палят. 36. 36. Още две маниста. Спомени още един път. 37. Дай, тук, дай. Ай, избери си сега. Не мога да гледам, аз не мога. Дай му лово, бе, лово за Дай му този тип му дай, бе. Айде да не бада 120 грама лово. Отдаваме сега. Две пулвки да си извариш. Мали, гой. Тази платики. Баси, шо и не и аз си избрах путки, бе. 38.
Може, моля се, менкаме. Тъй като този човек е... Сега се почва тънга после. Тъй като е ощетен, той е с 3 пувки. Защото, освен с тези маниста, жената гърдам да се прави. Така, 39. Опа! Шапка или коло? Шапката са летния, бе. Игре. Дядо Мраз нещо не е подредил подаръците, ми се струва. Като хората. Thank you. Те са специални куки, между другото, лазер на Розово, бе! Само на мене цвят ми избра. Айдете, бе! Розовата личи си кой се целува с неподпис. При това. От башкия ме 41. Жоро! Воблер жълта. Ели, честито! 42 има ли? Ще се менкаме после! 42. Сега ще ме погледна. Не знам. Баси, тук сте най-тъмните, да ви се не види. Много е тъмно. Няма светравец. Каквото такова. Колче ми се е паднало. What's up? На здраве! Голямо колче спечели от Кой? Ти ли бе? Аз спечелих една пулка. Така. Това ли беше? Това беше. Чух да му се види. Айде сега изпей много елета. На Наско. Насе. Това е,